скачал горта. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с 32-я брой на влога с книги под завивките. Аз съм Антон и трябва да спра да пляскам. Това е Темс. Изкарах всичко на куп. Давайте. Мисля, че само ти броиш кой брой подред сме. Един ден ще ми благодариш, защото ще стигнем до брой 100 и аз ще кажа, това е брой 100. Ти ще кажеш, браво! И като си говорим за номерация на броевете, обещахме ви да бъдем по-редовни. Ето затова записваме в 10:30 вечерта, но това няма значение, защото няма да ни попречи да ви разкажем за две книги. Книги е малко силно казано, защото аз ще говоря за комикс. Това е интересно, защото ще ви споделя няколко факта. Облечена съм в черно, имам червено червило и освен това е януари. И нямам шампанско. И По-досетливите от вас най-вероятно са се досетили, че ще говоря за книга на Амелино Томп. аз изглежда съм от недосетливите. Да, ти не си фен. Веднага те познах. Да, аз съм тъпак. Но, за сметка на това съм фен на други неща, като например комикси. Ти ще говориш за Амелино Томп и книгата Попитай сърцето. Попитай сърцето. Аз ще говоря за комикса Джак Еридън, песен за Зигфрид. Та, скъпи приятели, интересен факт. В 10-ти брой на книги под завивките, който беше някога, тя говореше за книга на Амелино Томп, аз ви говорих за комикс. Нещата се повтарят. Тя отново говори за книга на Амелино Томп, а аз отново ви говоря за комикс, само че български. Става дума за Джак Еридън, песен за Зигфрид. Тази чудесна малка книжка е спин-оф на Джак Еридън, Крадецът на спомени на Константин Витков Титис, за която си говорихме в 25-я брой на влога. Ето я и нея. Не знам да си помните какво? Имаш проблем. С кое? С номерацията. С това, че помня в кой брой за какво сме говорили. Както и да е. Това е много хубаво нещо. Джак Еридън, за тези от вас, които си спомнят, е историята за един частен детектив, който има една тъмна демонична страна. Това тук обаче е спин-оф, който се фокусира върху героя Зигфрид, рицаря Зигфрид, ако трябва да сме точни. Тези от вас, които са чели предната книжка на Титис, вероятно си спомнят, че Зигфрид имаше малка роля там. Може би ви е направил впечатление, както и на мен, че Зигфрид с неговите рицарски доспехи и поглед към живота малко не се връзваше в останалата фантастична атмосфера на Джак Еридън. Тук нещата придобиват малко повече смисъл. Това е предисторията на героя Зигфрид, се връща ни векове назад, може би, не е ясно колко точно, и ни показва как неговото село е изпепелено, още докато той е малко момче. Зигфрид обаче получава възможност за отмъщение, възможността да бъде обучен като рицар, да награби един голям меч и да почне да съсича ужасните същества, зверове, демони, изчадия и каквото там се сетите, които обитават нашия свят. Трябва да ви предупредя, че този комикс може да се чете напълно самостоятелно, без да сте чели Джак Еридън, Крадецът на спомени. Тъй като историята се фокусира изцяло върху персонажа на Зигфрид, прави го много по-важен, много по-плътен и определено повдига интереса как точно ще бъде развит той в продължението на Крадецът на спомени. Та можете напълно спокойно да прочетете тази книжка, без да сте чели Джак Еридън, разбира се, бонус ако сте я чели. И нещо, което мога да кажа аз е, че е чудесно, че една българска комикс вселена продължава да се развива по такъв начин. Това е един напълно самостоятелен комикс, най-вероятно няма да има продължение, защото свършва по един специфичен начин, който го навързва с предната творба на Титис. Друго важно нещо, което трябва да кажем, Титис е написал текста и сценария всъщност за този комикс, а илюстрациите са на художника Тодор Христов. Много ми харесаха, черно-бял е комикса, което първоначално може да ви стресне по някакъв начин, но напълно се връзва с идеята, че това е някакъв вид предистория и с историческия период, в който се развива действието. Така че, давайте смело напред. Има комикси на български, има комикси, които са изцяло български и ние трябва да ги подкрепяме. Ние комикс нърдовете, които считаме, че трябва да се четат комикси, защото те са форма на изкуство и са не по-малко значими от другите видове литература. Благодаря ви! Беше бърз. Значи ако не спреш да ми кажеш, че съм бърз, мисля, ще ми излезе име. Тони Светкавицата. Майко! И
както споменах малко по-рано, януари месец е и е време за Амелин от Том. Годината не започва добре, ако от издателство Колибри не зарадват нас, хардкор феновете, с по една чудесна книжка от любимата и лудата авторка. За Амелин от Том съществуват две мнения. Или че тя е просто дърскач, или хората я обичат безрезервно. Аз май спадам към вторите, след като за енти пореден брой ви разказвам за нейно произведение. Този път Колибри ни зарадваха с една книга, която излезе през 2017 година на френски, "Попитай сърцето", с една чудесна корица, която ми пасва идеално днес на черния пуловер. Страхотно. И на червеното червено, нали? Много си отиваме. Yes. Трябва да ви призная, че си купих тази книжка тази вечер и я прочетох за около 40 минути. Въпреки мненията, че Амелин от Том пише леко повърхностно и е малко по-елитарен чиклит, които съществуват, казвали съм хора, които не заслужават моето уважение. Все пак Амелин от Том този път дълба много надълбоко в човешката психика и най-вече закача доста грубо с кукичка човешкото его. И една вечна тема, която ще предизвика доста бурни реакции. Става дума за майчината любов, която по презумпция е неотменна, изконна, вечна и ужасно дълбока. Да, но не е такъв случай с Мари, която е само на 19 години, красавицата на малкия провинциален град, която е обичана от всички, или по-скоро всички и завиждат. Именно тази завист я карат да се чувства добре. Нещата обаче се объркват, когато забременява съвсем случайно и на бял свят се появява Диана, много по-красивата й дъщеря. Напомня ли ви на нещо? Оказва се, че Мари е тотално неспособна да обича най-голямата си дъщеря, нищо, че по-късно се появяват Никола и Сесил, братът и сестрата на Да, разбрах. Отношенията в семейството са съвсем объркани, защото Оливие, съпругът на Мари, тотално отказва да забележи, че неговата обична всъщност мрази най-голямата си дъщеря. Единствените, които забелязват това, са бабата и дядото на Диана, която я приотяват при себе си и буквално я отглеждат. Естествено, в такава атмосфера Диана израства доста затворена, сериозна и тотално лишена от всякакви привидни емоции. Намира трудно приятелки в училище и единственият човек, с когото наистина се сближава, е Елизабет. Спирам с спойлерите, но какво следва? Естествено, Стокхолмския синдром се обажда и Диана намира заместник на майка си в лицето на своя преподавателка. И ако си мислите, че омразата е най-страшното нещо, което една майка може да причини на детето си, жестоко се лъжете. Амелин от Том си играе с две тотално полюсни чувства на омразата. Безкрайната, задушаващата майчина обич и презрението. "Попитай сърцето", заглавието е взето от френски стих, е доста сериозно четиво за Амелин от Том, което се прочита обаче много бързо. С завидна лекота тя поднася теми, които могат да ви бъгнат доста сериозно и да ви накарат да се замислите за вашите взаимоотношения с родителите. Доколко тази книга е автобиографична, с оглед на сложните отношения на Амелин от Том с майка си, остава само да гадаем, но със сигурност това е книга, която ще промени мнението ви за иначе доста чудатата и странна авторка. Каза Стокхолмски синдром. Искаш ли да спее нещо на Мюс? Не. Това беше всичко от 32-я брой на С книги под завивките. Препоръчихме ви неща за четене, така че не можете да се оплачете. Но по-важното е, че на страницата на Дарик Кафе, където С книги под завивките има редовна рубрика всеки понеделник. От 8:40 Дарик Радио, сутрешния блог Дарик Кафе. Ако все още не сте разбрали, Антон много държи да го знаете. Но, да се върна на темата. На страницата на Дарик Кафе разиграваме една много специална книга, за която Антон ще ви разкаже в някои от следващите броеве на С книги под завивките. Става дума за Отмъщението на Монца от Джо Абъркромби, който най-после обяви дата на излизане на първа книга от новата си голяма трилогия. Септември 2019. До тогава може да се запознаете с стила на автора, ако ви е непознат. Именно
с отмъщението на Монца, защото е, доколкото разбрах, отделна книга. Самостоятелен роман може да се чете отделно. Така че включете се в играта, подробности ги има както на нашата страница във Facebook с книги под завивките, така и там, където се провежда самата игра, т.е. Facebook страницата на Дари Кафе. Победителят ще изтеглим на 14 януари сутринта в ефира на Дари Кафе, така че все още имате време да участвате. До тогава може да се абонирате за нашия YouTube канал с книги под завивките. Може да ни харесате в Facebook. И в Instagram, където отново сме с книги под завивките. Навсякъде сме с книги под завивките. Да. И с лампички под завивките. Нещо такова. Над завивките. Нещо такова, да. Та така. Чао! Цукай. Цукай на пак. Не.